И здравейте хора, днес ще ви най-новия апдейт на AFC Mobile Sports. Там ще видим какви има в карти, вътре нови, колко overall може да се сложи нови нагоре. Така аз съм си отворил Луиджи Буфон, ако не знаете, получавате безплатно Луиджи Буфон, Хендрик, Джуд Белингъм и още там много играчи, вие ще ги видите. Така, нека да влезем. Опа, какво стана? Така, нека да влезем в шопа, какви има. Да видим сега какви са най-високите хора. Има Бел. Това е най-силната карта в EA Sports. 103 overall. Бел, след това е Буфон. 103 overall. Има Ламин Ямал 101. Ентрик също. Че не съм ги виждал. Така. Хора. Гризман 9-9 overall, окей. И така, като не съм играл от много време и спорт още бях 9-4 overall, нека да ви покажа отбора ми. Тук 9-8 overall някакъв, го получих стоичко 100. Така, утре ще направим още едно видео на EA Sports, в който в него ще отвориме ето, сега ще ви кажа. Ще отвориме ето този пакет. Утре ще видим какво ще ни се падне. Ако ни се падне, ще го продадеме за нов РЛ. Ако не го знаете, Инаки Уилямс. Нещо подобно име. Не го искам, не този. В смисъл, добър е, но не е това, което очаквах. Така, вратаря ми е Нойер, което е много зле. Защото то си продадох така вратаря за 40 милиона, за да си купа 100 overall от Мален в този РЛ и така нататък. И ми останаха само 6 милиона, които може само да си купа Нойер. Но това няма значение. Така, имам някакъв тук. Чакайте да видим дали можем да си го продадем. Добре, хората това не ми харесва. Значи, когато си купиш така футболист, не можеш ти да си го продадеш, а ще трябва да останеш него или за нещо да го размениш. Ето тези пакове. Я да видим. Това не мога даже да направя. EA Sports, какво ви става? Брез едно. Така по... Чакай си го сложим този. 9-9 overall. Не мога изобщо да повярвам. Така, за да получите безплатно Джуд Белингъм там. Ето, тук Live Event. Цъкате Kick-Off. Там където е Джуд Белингъм. Ето тук съм отворил Джуд Белингъм, Уирд, Фоден, Арнолдсън. Ще получите ги безплатно. XP, Coins също получите и джемове. Така че и също да ви кажа кой пак е най-добре така върши работа. Така с джемове, не с ето тези зелените FC. Това е най-добрият пак. Първо ще получите там слаби и след това ще отворите бонус 9 много рад до 103.
така си мечтая за Бел, той хитрé овараут, но според мен ще по-добре да ми се падне Буфон, защото така сега вижте ми пак вратаря, но малко съм го апгрейднал. Да. Ще изиграем 3 мача и с това днес ще приключим видеото и утре ще се видим и ще отворим това за 1000 и да видим дали ще ми стигне нещастното коинс, който ще продам, за да си купа Инаки Уилямс и това вече го магам. Защото Инаки Уилямс му си го взимал и ето го. Е този рол от другия отбор, с който ще игра срещу него. Това е много силен. Значи хора, ако имате над 22 милиона над, значи сте големи късметли, защото може да си го купите. Той не е много скъп. Така ще изиграем в 3 мача и приключваме с нещо видео. И след това утре очаквайте ново видео, в което, знаете, казах ви, ще отворим новия пак. Ще видим дали можем да си купим Инаки Уилямс. Ще взе така. Добре, сега да видим какво ще направим. Ами, изложих се. Не, Левандовски. Гризман. Значи, ако нямат добър кам, ще трябва да си вземете Гризман, ако имат толкова коинс. Много е добър. Аз отворих 1 евро пак и ми се падна. Да. Ого! О, какъв хубав гол с Мален, 100 аут. Много як гол. Не един от най-яките, но все пак много е хубав. Така. И ми така, 1-0 за мен. Хора го. Франция. Това е моят отбор Франция. И ако искате да станем приятели, говоря за хората, които играят FC. Сега ще ви покажа какво ми името, там всичко, за да видите овараутите ми. Знаете какви са, аз ви ги показах. Така. И ако ме видите, просто там възстанете ми, приятел, аз ще го приема. Така че, ох, какъв гол с Гризман. Леле, много е хубаво. Не най-хубавите, но е гол все пак. Това трябва да се радваме. Ай, също не знам за хората, но които играят FC, ако не знаете как спечелите всичко безплатно, и аз не знаех, така там където сте си избрали отбор, където стои Стоичков створен, ще трябва да изпълните всички квестове. Там отдолу пише 1, 2, 3, 4, докато не ги изпълните всичките. След това, ако го направите, ще получите всичко безплатно. И е много добър. Много е добър. И е бърз и реагира така добре с финтовете, всичко. Му е много добре. Само малко ще трябва да го апгрейдните за шотинг и така нататък. Какво стана? Да.
Уф, лош пас. Така, Стоичков. Така, за малко ще дам една пауза на видеото. Вие гледайте матча. И така е. Ето ме тука. Пак се включи към така видеото. И гол! 4-0, хора! Така, също ще ви покажа как да направите един финт, който е фейк шот, ако за някой не знаят. Така, фейк шота се прави, ето така е, сега ще ви покажа. Чакай. Опа. Оп, не. Оу. Така, сега ще ви покажа. Аха, ето, оп. След това, защото е така наляво, когато играят. 20 минути минаха от видеото. Това за мен е, не знам, много. Така, не е много, но все пак. И свърши матча. И хора са малко, отново ще ви дам пауза за едно нещо. След това отново идвам. И така сме отново в разговора. Да, аз пък глупости говоря. И така започваме втора игра, втори матч. И да видим неговия рейтинг. Атака, аз съм 9-9, той е 9-7. 9-7 моят. 9 е неговия и 9-6 defending this. Не е равен. 9-6. Да, моя 9-6, защото така, моя вратар е 9-3, него е 9-7. Така че, да, затова ми е 9-6, иначе ако си бях взел нов вратар, можеше да ми е 9-7. По-скоро бих казал. Към Гудбелингъм Бапе. Хора, така, ще трябва да се опитате да помолите някои от родители, ако ви дават, да си купуват с новия сезон матч такс карти, защото хора изкарат голям късмет. Буквално отворих 6 пака и знаете какво ми се падат матч такс карти? Такова. Ямал, Джуд Белингъм и Винисиус Джуниор. Сега много искам да ми се падне БП. В Реал Мадрид вече стане уникален. Уникално ще стане.
Раз много як ще стане. Я напишете в коментарите всъщност, ако сте отваряли от най-новия сезон на Match Attax карти, какво ви се, кои са ви най-добрите така играчи, които са паднали? Напишете в коментарите, моля. От Дуспа. Бапе. Айде! Айде, скривак! Ой, бой! Така, извинявам се, и аз съм го правил. Това просто беше... Мисля, човек. Това е фейкшок. В смисъл да се едно удръж, ама ти пък го финтиш така. И аз когато играя мачове в НСА, и аз това правя, понякога все едно бие фейкшот, пък то ги минавам. Да. Абе, общо за то вид, хем ми е нужен в реалния живот, ако играете в футбол, и хем ми е нужен в FC, много ще ви е лесно този финт. Аз когато знаех само да правя този финт, който ми е там в зеленото копче, направо ми беше много сложно. В момента поне знам как да... Ай, как щеш да вкарам, ама свърши по времето. Не, май щеш да вкарам, ама то... Все, но аз така и така ще му вкарам в някой момент. Да, чакайте само да му... Без така ще му отговоря. Така. Браво. Така. Да му кажа браво на човека, че за сега добре се справя. Особено с това гол. Кварацкелия. Всъщност, когато отворих един пак, ми се падна същия Кварацкелия. Аз не исках да го взема, защото имах Роналдо 9-8. Овeraут. Тогава в Тоти и повярвайте ми, никой не си купувайте Роналдо Тоти, си купувайте Бапе. В никакъв случай. Защото и аз съм си го купувал и си викам, да, ще ми е много силен отбор с Бапе. Ама то какво се оказа? Някакъв... Салат. Не. Изобщо не си помислите да си взимате Бапе. Значи... Стоичков е някакъв... Рох. Добре, ако е си ти от 9-9 на европейското, да. Но тия лълът, от Тоти и онова другото, 9-5 овeraут лъла, не си помислите. Значи толкова зле го е рейтинга и менкото всичко, че просто нямам думи. Даже и най-слабия така защитник може да вземе топката. В смисъл, това е ужасен рейтинг. Така, извинявам се, но той в PC пак е много добър план живот. Но в EFC не знам как са го направили EA Sports. Така, толкова глупаво. И всъщност много ме очуди, че в момента е от 9-6 овeraут му е голд. Картичката в EFC. Сега влизам да играя с Реал Мадрид в Ла Лига и само гледам голд на картичка 9-6 овeraут Бапе. Си ти, само аз се... Си това човек, как бе от 9-1 овeraут става 9-6? Смисъл, това за мен не е възможно. Всъщност има и по-яко нещо. Буквално Роналдо Назарио буквално е бил в 9-3 по овeraут и става в 9-8 в следващия сезон. Или като Роналдиньо в 9-2 овeraут и в следващия сезон 9-7. В смисъл, то случва се в някакъв момент. Ако сте добър и играете, все пак това може да ви се случи. Така, аз това не съм го очаквал.
от Бапе изобщо даже не съм си помислил, че това може да му се случи, защото буквално Бапе, ако е 9-6, му е макс, нали така, overall до момента, там с годините. Значи, човек, то значи на Роналдо макса по overall живота му така е 9-4 и на Меси 9-4, човека пък на 25 години от 9-6 overall ги мина и двамата. Буквално това за мен е шок. Ма шок да шок. О, Стоичков. Нищо е. Аз възрешавам бих, защото то беше малко така в въздуха топката. Така че не е виновен. Това се хубаво исках да вкарам с скобичка и така го мина малко. Браво! Скобки и си малко работи. Добър си, ама не е чак толкова добър. Подай му на Стоичко. Атка. Уф, Ерейра. Аре, Стоичков! Ей, браво е! 100 варал Стоичков! Хора, повярвайте ми, Стоичков е много добър. Ма много значи такова менка, вие не сте виждали. Хероса, забравяйте, че са Винисиус, Бапе, забравяйте. Стоичков е вашия човек. Стоичков, и аз си викам, той е некъп слабак, не мога да играе. Гледайте какво прави. Право ги мачка. Исках това. Го клопне така. Скобичка да му направя. Гризман. Ди Мария. Така, хора. Общо взето, ако нещо не ви е ясно в EA Sports, може да напишете долу в коментарите всъщност пък как да вземете Стоичков или такова нещо. Ако искате, само напишете в коментарите, аз ще ви кажа. В коментарите ще ми пиша. Така че спокойно. Пишете колкото искате, искам и лайкова много. Искам и subscribe към баката и много лайкове искам това видео. Много. Значи поне 100. Айде 100. Значи искам 100. Айде да видим. За една седмица искам 100 лайк. Айде хора. Моля. Айде, че в видеоклипите ми макса на лайкове 4, а пък на шортовете ми е 260 и няколко. Значи искам и тук имам да имам такива лайкове. Не само при шортовете. Няма такива, това е шорт, това е нова. Значи искам лайкове. Това е. Нищо друго. Не искам от вас, искам и само и да се абонират. Нищо повече. Нищо. Това. Но ако сте влезнали е така, акаунта ми само да видите за какъв съм, що съм. Ако искате да се абонирате, но за тия, които ме гледат от много време и още не са се абонирали, абонирай се веднага. Какво чакаш? Ето, отпред като пееш в канала ми, като пише subscribe, готов с камбанката и айде. Да. Това ние матч
забравих. Това не е. Ето стигнаме туда. Първо. Това беше ви видеото от мен. Айде, чао!